Искате ли да защитите вашите градини, тревни площи, междублокови пространства от бълхи, кърлежи, комари, мухи? Бандит 10Е е вашето решение. За площно третиране разтворете 40 мл от Бандит 10ЕV в 20 литра вода за 1 декар площ. Инсектицидът Бандит 10ЕV е микроемулсионен концентрат, от който се приготвят водни разтвори. С приготвения разтвор се третират вътрешни или външни площи. За опръскване може да използвате както ръчна, така и гръбна моторна пръскачка. Не съдържа органични разтворители и няма силна миризма. Препоръчваме преди употреба на продукта тревата да не е по-висока от 5 см и да не вали следващите 4 часа. Най-добре е да се обработва рано сутрин или късно вечер, тогава когато не е толкова горещо. Препоръчваме да се повтори обработката в рамките на 7 дни, за да бъдат унищожени ларвите от излюпените яйца.